на юбилейния 50-ти конгрес на БСП. Скъпи делегати, поздравявам ви с избора ви. Този новоизбран състав на конгреса ще заседава в следващите 4 години. Пожелавам ви да бъдат ползотворни и успешни. Но преди да погледнем към следващите 4 години, нека оценим от миналите 4. Започнахме ги с обещание да променим БСП, за да променим България. Поставихме си 6 задачи преди 4 години и ги изпълнихме. Първата. Още през 2016-та обявихме: правителството на Борисов е вредно за държавата и я води към катастрофа. Цитат. Поехме ангажимент да превърнем БСП в ударна опозиция на този модел на управление. И го изпълнихме. Само за периода на действие на 44-то Народно събрание парламентарната група на БСП за България внесе 138 законопроекти и 72 проекта за решение. Всеки от тях беше подчинен на необходимостта от създаването на законови условия за изграждането на солидарно общество от свободни граждани, живеещи справедлива държава. Много от предложенията ни в икономическата и социалната сфера намериха отражение в ежегодно изготвените и публично представени алтернативни бюджети на БСП. Една традиция, която ние създадохме, ние започнахме преди първи и вече е утвърдена в българския парламент. Чрез тези предложения доказахме, че нашата политика за повишаване на доходи, за преизчисляване на пенсии, за въвеждане на по-справедлива и прогресивна данъчна система могат да бъдат финансово обезпечени в рамките на напълно приемливи бюджетни параметри. Последователно беше усилието на парламентарната група за подпомагане на българско производство и за възстановяване на икономическата роля на държавата като регулатор в ключови сектори. С серия законодателни инициативи предложихме качествени реформи в здравето, в сферата на здравеопазването и образованието. Чрез промяна статута на търговските дружества на болниците и прекратяване действието на принципа парите следват ученика. Освен чувствителното и устойчиво повишаване на пенсиите чрез тяхното редовно преизчисляване, настоявахме и предложихме закона за възрастните хора, който да регламентира основни техни права и дължими от нас обществен комфорт. Настоящия мандат на Народното събрание бе белязан и от приемане на ново антикорупционно законодателство. Една много актуална сега тема. И като че ли се позабрави, че парламентарната група на БСП за България се противопостави на идеите на управляващите и представи свой закон, който да гарантира независимостта и ефективността на специализирания антикорупционен орган. Народните представители от нашата група зададохме 1219 въпроса, отправихме 177 питания, 25 от които прераснаха в разискване. Активността на нашата парламентарна група при осъществяването на парламентарния контрол е в пъти по-голяма от тези на всички други групи взети заедно. Внесохме 5 искания на вот, на недоверие, на правителството, на ГЕРБ и Обединени патриоти. 2 от които вота за провал в областта на противодействието на корупцията. Другите за несправяне в сферата на сигурността, здравеопазването и опазването на околната среда. Освен това, групата предложи създаването на десетки временни комисии, които да проучат случаите на неизплатени заплати, замърсяване на питейни води, пропуски и нарушения в дейността на Агенция Пътна инфраструктура, корупционни практики в изпълнение на програмата за саниране и други. Групата ни активно се възползва от възможността си да се обръща към Конституционния съд. Подадохме 11 искания за установяване на противоконституционни актове на Народното събрание. 9 закона, 1 решение и 1 отказ. До момента 4 от исканията ни са уважени от Конституционния съд,
Предстои решаването на две от делата.